Здравейте на всички! Този път съм си, аз съм си, сам съм си. И това ще е нещо като съм си информативен клип. И това съм си ми се наби в главата, не мога да съм си го спра да съм си го говоря и нещо говоря се. Този клип ще е информационен, който нещо ще каче нов апдейт, понеже много време мина откакто качих предпоследния клип, понеже с нощи качих още един, който играх Flower Power. И да, нека започнем с нещо като график на качване, но то не точно ще е график, значи ще кача клип, ще качвам клип, нали, при 10 лайка или 15 сега за начало и при 50 гледания, да кажем, което, нали, събере първо, стига да го събере и качвам клип. Така, относно за нещата в моя канал, за поредици, геймплейове, влогове в този канал поне за сега няма да има. Геймплей, нали, ще има, това ще е главното, като виждате 3 игри, на които ще е главно. League of Legends бях качил 3 епизода, но League of Legends за сега прекратявам, понеже ми гепи хацицата и не ми се занимава и ми омръзна. Пак някога ще ми дойде музата, но за сега тука. Евротрък симулатор, може би ще снимам, но това, нали, зависи от вас. Напишете в коментарите. Друго, Майнкрафт, поредиците, значи UHC-то мисля да го направя редовна. Може някоя survival че да пусна, не знам, пишете в коментарите. И това е за сега, нали, ще има новости. Така, сега да влеземе в тубата. Така. И това, нали, тук са ми абонатите, това е The Best ютубър, просто. И той да ме гледа, това е The Best. Ето ги тези 3 епизода, с които се приключва. Така. И ето клипа с Flower Power. Добре, 6 лайка. Хареса го, нали, аз. И така. Красис, какво снимаш? Значи... Чай, че някой коментира. Добре. Снимам с OBS, Open Broadcast Software, и не качвах имаше доста така голямо време между този клип Flower Power и последния, който беше, нали, на Лига. Ето, виждате, този беше преди 1 месец разлика, то беше преди 21 часа. И да, това беше заради проблеми с тази тъпа програмичка смотана. Фрапса ги правеше големи, аз сиках с нея, топа не ставаше, голяма история. Значи оправих проблема, всичко окей. Ето, даже в момента записвам. Бла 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 бла. И да. Ето ги 3 сцени. Ако искате да писате как се снима, значи идвате ето тука. Цъкате тоя тука. И цъкате тука. И накрая цъкате абе, някъде тук имаше OBS такова. OBS клипче, как how to снимаме. Ето го. Ето го, даже лайк, разбира се. Всичкото гледате, аз съм AlexBG, това е един туториал. И този туториал, вижте, OBS е доста по-стар от моя. Ето го. Няма значение. Това ще е главно. Ако имате въпроси, пишете в коментарите отдолу. За поредиците също пишете там. Изкажете си мнението, но моля да пропуснете такива коментари. Брат, не разбирам, всяко ме гледаш, какъв е смисъл да го коментираш това? Ти, добре, нямаш ли си да ходиш да хейтиш? Аз съм сигурен, че то ще
Сума ти човека също така ще си хейтил ми. Брат, не е приятно. Окей? Задърси мнението, като е негативно, въобще не ме гледай, не ме такова. Мен не ме интересува. Аз си го правя за забавление. И да, това ще е главно. Този линк ще го има в описанието. И да, това беше от мен. Аз съм си, аз съм си, този път съм си. И ще се видим в следващия клип.